Така! Да започваме! Една седмица почивка и даже повече, две. Най-накрая отново сме в играта. Това пит зад мен. Трябва да умре! О-оу! Аз бях първият, който умря и се самоуби. Започва много впечатляващо! Окей, да живи и здрави. Сега ще загрея, малко ще ги бия. Така. О, този пич ми взе буста. Обаче се прецака. А, не, не се. Помислих, че мина зад мен. Хоп, айде! Вече още един с по-малко животи. Искам да издебна и тоя с лилавото. Тоя с лилавото искам да издебна. Опа! Лей, той скочи! Тем, нига си сериозли. А, добре, умря. То пиче завили. Добре, сет се разавие. Само зеления е с 10 живота. Добре. Ела ми. Зеленушко. Ела ми. Айде! Добре, вече всички сме горе-долу с поравни животи. Супер. О! Изобщо не го видях. 8-9-7-9. Фак. Сега ще оправя нещата. За много малко. Измъкнах се. Окей, тука някой ще умре! Айде! Осем, осем! Той как се спална? Скарам ангелите. Кой трябва да фокусираме? И лавия, и зеления. Той розовия се самоубива. Така че него направо го отписвам. Трябва да се целя в другите. Изключи си тела. Тела ми е изключен. По-скоро звука му е изключен. Ето го ли лавия. Той е горе. Ще се опитам да го пресрещна. О! Ще падне точно в смъртта, нали? Я да видим. Ха-ха! Ой, бич! Как се взриви! Мега яко стана. Сега само зеления ми остана. Така. Ще се върти около него. О-о, по-скоро той се върти около мен. Това нещо не ми харесва. Минах на коса. Бум, бич! Йес! Айде! На върха! Оп-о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 п
Хванахте. Единствено зеления има някакъв шанс за момента. Трябва да го спра. Айде сега. Да го видя къде е. Ето там. Ей, не, разкарай ми се от пътя, бе, брат. Ела ми. Оу! Това беше лошо тука. Абе, той джъмп ли имаше? Ай! Ле, зави ми се с яд. Изгубил съм форма. Бум! Дабл кил! Айде! Вече съм на килстрик. Водя обязателно с 2 живота. Ах! Спрях. Загледах се в чата.
Стават 5 минути, мале! Едва половината мина. Аз вече съм се изпотил направо. Паси напрежението. Оп, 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 айде! И тебе те отписах. Стой далеч. Изхвърлихме буклука. Кой е с най-много? Зеления отново. Кажи ми името, съжалявам. Не мога. Той се самоуби. Ти си бог, благодаря ти мен, лов за теб. Абе, защо правите такива тричета, бе? Не мога да разбера. Това не мога да повярвам как се случи. И двамата се сблъскахме, но аз някакво оцелях. Бум, бич. Get out, мое бич. Аз ви казах, трябва ми малко да загрея, защото не съм играл доста време. И бустаме. Дем. Изгубих си килстрика. Живи и здрави. Така. Нищо. За сега не виждам как мога да загубя. Това с розовото е с един живот, така че само веднъж да умрей. Приключва курса. Ух, загледах се. Той не успя да вземе буста, обаче аз го искам. Ай, той излезе от там ли бе? Как излезе от там? Искам да взема този буст. Чайте. Така. Добре, мой си. Я да видим розовия къде е. Розовия трябва да умре. Розовия трябва да умре. Къде ще скочи, къде ще скочи? А, той направо се самоуби. Браво. Браво в капана. Обръщаме. О! Обръщаме, обаче зад нас има капан. Не! Вау! Мале, толкова време се задържах, плъзгайки се по стената. Не справя някакви нереални неща. Абе то... С нула живота! Как? Чайте малко! Вижте долу въгъла! Пише нула животи! Пише нула животи! Как играят? Какво е това чудо? 0 от 0! What? По-скоро 0 от 10! Не трябва ли вече да са извън играта? Какво са направили с тази игра? What? Защо? Вау. Интересно. Хм. Кивица спечелише ми за момента, да. Ама, какви са тия нови простоти, дето... А, ето най-накрай изчезна. Явно вече и това го звучи. А, то тук има и такова, аз не съм видял. Мислих, че направо водата падаш. Ела, зелен. Ела тук. Ела, ела. Някой тук ще умре. Някой тук ще умре. Хо-хо! Айде, той го отписах. Останахме само аз и зеления. Едно в едно. Come here. Сега ще го спипам. Иска да вземе буста. Иска да вземе буста, обаче няма да му се получи и ще умре. Бум. Два живота. Ох, сърби ме. А, фак. Тук отстрани. Така. Ставай и самахай. Един живот. Да го оставя ли до края? Или да се опитам направо да го нокаутирам? Айде, опитам се направо да го изкарам от тука. Само трябва да го догоня. Не! Мале, как ми върза! Мамо, мамо! О, взе буст. Добре, трябва да внимавам. Идам на 20 секунди. Искам той да умре. GG, guys! А! Кво? С нула животи! Fuck you, бе, игра!
И все тая. GG. Завръщаме се с победа.